лева приоритет, изгрев мачка ми наред. Знам, фен си ни заклет, уважавам та за дет. Рапа ни подкрепяш, кефиш се и се разцепваш. И не спираш да опитваш, пръскаме и ще свикваш. Чух предизвикваш, от кръв после бликваш и полицията повикваш, май редовно се изтикваш. Ма ти си знаеш там, мен грам не ме вълнува. Всеки, който ми мисли лошото да боледува. Хубаво, че сам аз рапа да се излекува, щот нищо стойностно вече не се чува. Сякаш матка измислена може да пътува, да не се отдави, щот май не знае къде плува. Няма да гладувам, плян скъпова таксувам. Друг съм и въпсувам, гласът да не чувам. Найка си обувам, при Киро се рисувам. Напредвам, не боксувам, за гърба не оплювам. Знам, няма как да бъда сам, за моите всичко дам. Аз не въебам, не ма мисли мен. От диски бях ранен, ма от малък съм кален, защото в изгрев съм роден.